България не е заплашена от зърнена криза, защото произвежда повече, отколкото потребява. Това заяви Мариела Йорданова, домакин на традиционния открит ден на пшеницата в Кубрат. Каква е картината в сектор зърнопроизводство? Чуйте. Има ескалация на цени на зърно и на консумативи, което нас ни тревожи, защото нашата стока е борсова. Борсите реагират на всяка криза. Кризите са дълбоки и се притесняваме от продоволствена криза в световен мащаб, защото продоволствената криза в световен мащаб се отразява на борсите, но пък за България продоволствена криза няма да има, защото ние произвеждаме от 7 до 10 пъти зърно повече, отколкото потребяваме. Ние сме експортно ориентирана държава. За нас е важно да произвеждаме повече с ниска себестойност. Себестойността ни тревожи в момента. Много скъпо произвеждаме тази година. Към днешна дата себестойността на декар пшеница е между 300 и 350 лева. Високи цени на торове, високи цени на горива. Страхуваме се и от регулярността и достъпността на доставките. В зърнопроизводството кой ще оцелее и защо? Тези, които са инвестирали в много собственост, в много технологии, големите семейни фамилни компании и тези, които предпазливо оперират на пазара.